Спортната зала е обновена и е оборудвана с нови уреди благодарение на финансовата подкрепа на българо-швейцарската програма за подкрепа на социалното включване. Републиканският шампион Гюрай Мехмедов Хамдиев ще бъде треньорът, който ще води заниманията на подрастващите по борба в залата. Заниманията ще бъдат безплатни, като за тях могат да се запишат всички ученици. Помолиха ми от общината, както и други хора, майки, бащи, такова, децата искат просто да има някакво събитие тук, някаква зала да тренат децата. И аз се хвана с такава цел, помолих кмета Георгиев да направим една зала тук. Благодаря на тях са на това нещо. В момента му е 10-15 деца преспокойно, обаче ни го правим на групи, тъй че и ни така свършат, поемам другите. Има записани втори, трети клас, има и първи клас, дето видят някакви деца, тъй че искат да тренат децата и ние им даваме тази възможност, защо пък да ни изяде някой Вали Йорданов или Станка Златев от Вятово. За сега само аз ще занимавам с децата, по-напред може помощник треньор ми да измислям, но за сега и като групите, но нямам много деца. Децата ще плащат ли нещо за това, че ще тренират тук? Не, няма да плащам, всичко си е безплатно, да заповядат, който има интерес към групата, да заповядат, да тренират, тренировките са безплатни. Откриването на спортната зала бе приветствано от световния шампион по борба Валентин Йорданов и от Българската федерация по борба.